Здравейте на всички! Продължаваме копането, вече сме на водния стълб. И екъде, тук виждаме вече калта как екъде с камъни, значи изкарваме всичко и по този начин продължаваме да копаем. Докато направим един хубав воден стълб, водата е долу и от едната страна ще точим водата, от едната страна ще изкарваме калта, която се събира. Има камъни, има пръст, значи, но трябва да се изкара и да стане един хубав кладенец, качествен кладенец. Значи, екъде тук някъде към не много пръст, значи дупката е долу-горе, отвора е фи 600, тръбата, която ще положим черната, значи екъде е тръбата тук, значи може да я видим. Ела да снимаш ето тук оттатък. Ето вижте каква тръба. Фи 320 е тръбата. И 320 е тръбата. Погледнете екъде качествена тръба. Отгоре тегли тук да видят какви тръби слагаме. Значи ще бъдат качествени тръби, няма да са некачествени. Искам да е качествено, всичко да е на ниво. Това е за днеска, приятели, и пожелавам ви приятен ден. Чао за сега!